Здравейте, скъпи зрители! Добре дошли в окото на бурята, седмичното коментарно предаване на телевизия Алфа. Още не заглъхнали автор шоковете от огромния скандал с евтините луксозни апартаменти на власт имащите от ГЕРБ и ето, че страната се разлюля от друг трус. Турския външен министър Мевлет Чавушоглу, на когото след броени часове предстоят местни избори, реши да така очарова своите избиратели, като им съобщи как си поръчва законодателство в българския парламент. Законодателство, което облагодетелства, както се изрази той, нашите братя, турците и мюсюлманите в България. Оказа се, че закона за вероисповеданията е бил писан и ако не писан, то най-малкото редактиран в Анкара. Нещо, което ние предполагахме през изминалата почти година, в която се занимаваме с този корупционен законопроект. Ако си спомните, през юни бяха внесени два законопроекта. Единия на БСП, ДПС, ГЕРБ, другия на Обединени патриоти и в частност ВМРО, в частност господин Каракачанов, които си поставяха за цел да прекратят финансирането от Турция и по-специално от Турското министерство на религиозните въпроси Диянет. Турското министерство по религиозните въпроси, както и други подобни неправителствени в кавички организации, например агенцията ТИКА, са легитимни цивилни фасади на турските тайни служби. За пример ще дам нещо очевидно. Например, сегашния директор на службата МИТ, това е службата за сигурност на Турция, турското разузнаване, Хакан Фидан, преди това е бил директор на ТИКА, една такава хуманитарна, благотворителна агенция, която също налива пари, то с милиони в българските мюсюлмански общности. Та, с това се похвали Мевлют Чавушоглу и хвърли в паника управляващата партия и най-вече нейната некомпетентна министърка, фаворитката, ако обичате колеги, фаворитката отзад на плазмите, фаворитката на Росен Плевнелиев, а преди него на още един министър, Екатерина Захариева. Многократно сме анализирали нейната некомпетентност за поста. Имаме повод и сега да го направим, ама каква полза? Явно, че с думи няма да стане, с добро няма да стане. Чета тук, например, че тя извикала от Анкара другата фаворитка, хубавото Наде. Надежда Нейнски, както знаем, върти семейен бизнес в Турция, нейният съпруг по-точно, има бизнес, ако вярвам на публикации в българските медии. Както и нейния зет и една от дъщерите, нейния зет е също турчен, мисля, че другия зет е италиански граждани от еврейско потекло или нещо такова, изобщо там семейството върти бизнес, което означава, че то предварително се отказало да защитава каквито и да било национални интереси. Те са отишли там да си оправят живота за десетилетия напред. Да не говорим, че Надежда Михайлова е също толкова некомпетентна, колкото Екатерина Захариева и нейният път на издигане е същия като на Екатерина Захариева. Предстои да решим. Вие кажете, скъпи българи, сега след месец и нещо ще има избори. Как да решим този голям проблем? Какво правим с креватните лавици? Аз те, че отричам ролята на креватната лавица. Тя си има своето място в историята, увековечено. Да не говорим за епохите, в които тя е решавала съдбите на цели народи, само че става дума за така умни креватни лавици. Е, примерно, една Жозефина, колеги, ако обичате креолката на екран, една мургавелка е въртяла и така на пръста си не някой друг, а Наполеон. При нас обаче се получава така, че ключови властови ресурси се поверяват на креватни лавици. Нещо, което императори, крале, царе не са си позволявали. При тях тази социална категория е имала само консултативни функции.
Разбира се, трябва да зададем въпроса на Екатерина Захариева. Защо е извикала Надежда Михайлова от Анкара? Какво ще решат двете? След като целият свят чу какво каза Чавушоглу. Защо е извикала и турския посланник? Ей така, колкото да си поприказват малко не на турско кафе ли? Какво може да се направи при свършен факт? Не случайно Мевлют Чавушоглу заяви това, след като бяха приети скандалните текстове в последния от многото варианти на този закон, променен непрекъснато от коалицията Цветанов-Карадая или коалицията ГЕРБ-ДПС, след като те бяха приети и дълговете на мефтийството към хазната бяха отсрочени, не разсрочени, както казват някои. Отсрочени за 10 години, т.е. до края на абсолютната давност на тези задължения, един ден след изтичането на която, никой не може да застави длъжника да си покрие дълговете. И освен това, беше разрешено чуждото, турското, арабското, саудитското финансиране на българските мюсюлмански общности с цел радикализирането им. Тоест, някога приетия през юни миналата година закон бе превърнат, бе така префасониран в своята противоположност. Нека да видим каква е позицията на партия Атака, изразена вчера в кулоарите на парламента. Има ли намеса? Това се видя и ние днеска подписахме едно искане да бъде изслушана министър Захариева по този въпрос в сряда, да дори да каже мнението си, тъй като очевидно това е намеса, не може външен министър на друга държава да се изказва по този начин. Какви мерки ще вземе българска държава, ще отговори Захариева, написали сме покана за изслушване. Но за мен това е ненавременен закон и хубавото беше да бъде изтеглен. Има си регламент в дипломацията, ноти, разговор с посланици и така нататък. Външно трябва да знаят какво да направят, но трябва да реагират по някакъв начин и да поискат от най-малко обяснение от посланика, че ако беше руски министър, до сега вече щеше да гърми всичко, да трещи и възмутени граждани вече с табели в ръце да ходят по улиците. Но понеже е турски, нали, там сме по-снишени, то не трябва да ги делим на руски, турски, американски. Всички, които засягат българското достоинство, да отговорим като достойна държава. Винаги, когато има проблеми и въпроси, свързани с турската диаспора в България, те веднага оттам се намесват, не живявайки се като някакви покровители или като някакви закрилници, като някакви, нали, преди според тяхто и тук било. Там, където имало турци, там е Турция и така нататък. Тази информация не е пълна, не се касае само до този човек. Касае се и за Ердоган. Аз имам сигурни сведения, че Ердоган се е обаждал във връзка с опрощаване на дълговете преди две седмици, се е обаждал лично на Борисов. Това е съвсем сигурно. Те са такива. Нашите хора нищо няма да научат. От това няма да научат да се съпротивляват на турската инвазия в България, да могат да премерят докъде може да се стигне и така нататък. А общо взето от досетите приетите поправки на закона за вероизповеданието са един позор, едно предателство, което нямам да ми даже да го изразя. И мисля, че един всички потомци ни и потомците ни до трето колено ще плащат скъпо за цялото, за всички тези престъпления. Професор Станилов каза нещо от изключителна важност, което би трябвало да е по първите страници на медиите, но не е. Че преди да бъде внесен последният вариант на закона за вероисповеданията, променен два пъти от Цветанов и Карадайъ, турският президент Ердоган се е обаждал на българския премиер Борисов с настояване дълговите на мюфтийството да се опростят. Вероятно, именно той е поръчителят и на останалите поправки на поправките, които Цветанов и Карадайъ внесоха. Субсидията на мюфтийството да е равна на субсидията на православната църква, а чуждестранните финансови потоци към мюфтийството да не се забраняват, нито да се контролират от дирекцията по вероисповеданията. Тоест, Ердоган си е поръчал български закон, платил си услугата и неговите еничари в българския парламент го гласуваха. Правилна е оценката на Станилов, че този закон е позор, който нашите потомци ще носят на челото си. Възниква и друг въпрос.
България живее в сянката на една геополитическа Годзила – Турция. Няма ли България един истински професионалист, дипломат от кариерата, който да стане посланник на нашата страна в Анкара? Човек възпитан като дипломат, изграден в структурите за сигурност, който е работил вече в Турция, примерно като аташе или консул, за да има контактите на местно ниво. Човек, който владее перфектно турски, но и арабски език, защото голяма част от външната политика на ислямска Турция протича в Близкия изток. И ние, журналистите, се информираме за нея и чрез преводи от арабски. Надежда Нейнски научи за преврата срещу Ердоган през 2016 година от медиите. Докато танковете се разхождаха по мостовете над Босфора, тя била на спа или на фитнес, все едно. Ние, патриотите от 43-я парламент, и искахме оставката заради това. Няма ли България и втори дипломат с нужната обща и специална култура и обаяние да поеме външните отношения? Защо отношенията на България с ислямския мастодонт Турция, вековната заплаха за териториалната цялост и националната сигурност на България, са поверени в ръцете на тези две политически нули – Захариева и Нейнски? Захариева, научаваме, извикала Нейнски от Анкара и турския посланник в София, за да им се скара. За какво? Защото Анкара е поръчала закон за вероисповеданията на Цветанов и той вече го е прокарал и закона вече е в сила. Какво ще дадат тези разговори на България? След като корупционната поръчка на Ердоган е вече изпълнена, подкупите консумирани, а срамът ни пред света широко известен. Аз обаче искам да се върна към темата от миналата седмица, а именно апартамент гейт, както го наричат. Какво имаме? Установихме, че с скандално ниски подпазарни цени на стойността на данъчната оценка с огромни имоти в луксозния квартал Исток са се здобили Цветан Цветанов, Цецка Цачева, Ваня Колева, Красимир Първанов на този едър енергиен екземпляр. Трябва един ден да се спрем. Пламен Георгиев, който обаче отрича, като обяснява, че единия му апартамент е все още ипотекиран, т.е. той е на банката и че те не са точно в квартал Исток, под моста при външно министерство, т.е. те са в квартал Геомилев. Трябва да добавим, разбира се, Веселин Божков, бившия дългогодишен председател на Комисията за регулиране на съобщенията, който преседя на този пост повече отколкото дори закона позволява и си спечели прозвището Вечната Амбър. А също и една пловдивска юристка, която е една от любимците на Цветан Цветанов. Знаем, че той има слабост към определени прокурорки, съдийки и така нататък. Да споменавам ли сега осъдената вече Владимира Янева. Тази пловдивска юристка Гергана Мутафова, която той е препоръчал за член на Висшия съдебен съвет. Тоест, виждате докъде стигат обвръзките, както някои обичат да се изразяват. Аз лично не мога да пропусна и Рашидов Пропъртис. В четвъртък, докато представяше мулето, което ще носи на гърба си големия ал Александър Йорданов от СДС, Борисов зачекна и тази тема. И обясни, че Рашидов е всъщност един търговец. Чрез фирмата на сина си той каза, купува апартаменти и след това ги продава. Вижте, аз пък да взема да си помисля, че Рашидов е натрупал тези милиони, един от които се твърди, че му изчезнал в КТБ, вземи, че мисли,
че Рашидов си изкарал милионите с изкуство, продавайки малки пластики. А то каква била работата? Така че той, понеже така и така е търговец на имоти, договорил е на ниска цена, пък ще го препродаде тройно и петорно, може би. Той е един вид, извинете, чист. Така се води. Другото, което ме шокира в тези разкрития, беше триумфалното самодоволство, което се излъчваше от физиономията, от жестовете, от цялото поведение на Цветан Цветанов, когато в сряда рано след обяд той най-после се върна в Щатите и на аерогарата го чакаше една голяма кохорта журналисти. Смятам, че това е много показателно, ако щете, за психологията на българската управляваща каста. Затова искам да дам тези два откъса в тяхната пълнота или почти в тяхната пълнота. Вижте първо Цветан Цветанов на аерогарата, а след това в парламента. Първо ви благодаря за това топло посрещане. Прекрасна пролет, прекрасно време. Само да ви кажа, че винаги, когато взимам дадено решение, първо го споделям с човека, с когото трябва действително да го обсъдя. В случая това е премиера Борисов. Мога да ви кажа, че имам конкретно решение. Споделил съм го за сега само с съпругата ми. И сега ще го споделя с премиера. Знаете ли, много е хубаво, че за този период от време, където отсъствах от страната, много се наслушах и много се нагледах, защото имах възможност да се запозная с всичко това. Добре планирано мероприятие във връзка с предстоящите евроизбори и във връзка с много решения и коментари, които съм правил през всичките тези години. От кого? От коя посока? Благодаря ви. Откъде подаде има ли война между вас и премиера Борисов? Първо искам да кажа, че от 2001 година работим. Лоялността ми към премиера, лоялността ми към проекта ГЕРБ, което за мен е кауза, тя ще продължи и за напред. Така че в тази посока мисля, че въпросът ви е малко несериозен. Ще попречи ли този скандал на изборите според вас? Не. Аз смятам, че сме сериозни хора и трябва действително всеки един да си направи извода какво се случи, защо се случи и как трябва действително да излезе много по-консолидиран. Чухте ли си с Симеон Велков? Не ви разбрах. Чухте ли си с Симеон Велков или Велков? Чувал съм се с много хора, не смятам, че трябва да давам обяснение. Благодаря. Защо купува апартамента ви веднага след вас, не от вас, а от Артекс? Няма никаква драма от това, че председателят на парламентарната група на ГЕРБ ще напусне 44-тият парламент. Няма никаква драма от това за сплотеността и единността на парламентарната група на ГЕРБ, защото аз съм избрал да бъда част от каузата ГЕРБ и това, което съм помолил и премиера, това, което съм разговарял с премиера, аз ще бъда заместник-председателят на ГЕРБ, председател на предизборния щаб, за да можем действително да консолидираме всички тези структури на политическа партия ГЕРБ, да покажем, че ние сме по-силни от всякога и ние сме ГЕРБ, а с вас сме по-силни. Надявам се, че и някои от тези журналисти, които днес отразяват тази пресконференция, анализирайки добре всички събития, убеден съм, че на предстоящите европейски избори ще подкрепите политическа партия ГЕРБ. Защото това е най-добрата партия, която е член на Европейската народна партия, и не дейте да смятате, че тук ще сложа личното, ще сложа егото си, за да защитавам себе си, защото аз не съм направил никакво престъпление. Но за да се спрат всякакви спекулации, че от страна на парламента бих могъл да оказвам въздействие върху когото и да било, мисля, че най-справедливото, най-правилното и най-мъдрото е да излезеш от българския парламент и да продължиш да правиш това, което си правил в продължение на 12 години. Що се касае до това по закона за устройство на територията, който се гласува през 2017 година, тези обвинения, че има някакъв лобизъм, свързан с сградата на фирма Артекс, за всички тези, които разбират както от право, така също и от начина за прилагане на ЗУТ, всички специалисти категорично заявяват,
че този закон няма никакво отношение към тази сграда. Направи ли впечатление, че той не каза нищо ни за апартамент, ни за асансьор? За малко да ни разплаче със своята саможертва. Жертвите, които е правил, за да остане лоялен на Борисов, например, и клетвите, че и за напред ще бъде лоялен. Какво следва от тук? От тук следва, че Цветанов напуска парламента, за да остане в политиката. За жалост, той остава заместник-председател на управляващата партия и най-страшното е, че остава председател на нейния предизборен щаб. Не е случайно наричат Цветанов машина за избори. В една демокрация, изобщо в една цивилизована страна, в която се провеждат щогоде честни и прозрачни избори, никой човек, партия, организация не може да бъде машина за избори. Хеле пък, един такъв оратор в кавички, какъвто е заместник-председателя на ГЕРБ. Когато един човек или организация бъде обявен за машина за избори, това какво означава? Това означава, че той фалшифицира изборите. Като, например, изнася с чували бюлетините от РИКа или ЦИКа, там където те се вписват в общия протокол, и ги подменя с предварително приготвени по секции други протоколи с други резултати. Или опакова резервни бюлетини, резервни протоколи, например, оставя ги в един склад в Костинброд. Те са надписани по райони, избирателни райони, даже район Чужбина. А след това съдиите, които е назначавал и промотирал, обявяват всичко това за вторични суровини. Така можеш да бъдеш машина за избори. По никакъв друг начин не можеш да бъдеш. Аз ви помоля вас като медия, която нямате достъп до тази сграда, която е под специален режим, не сте ни искали съгласието да сте тук, просто да излезнете и да напуснете сградата. Защо? Да ви попитам, вие как влезнахте в сградата? Хората ни вкараха. Как хората ви вкараха? Благодаря, ние не ядем. Защото нямат право телевизии и медии да са тук. Те не може да ме осигурят лекарства, не мога да си взема, не ме пускат навънка. Аз съм болен, вижте, има цели. Да, знам всички тук. Как се осигурява сигурност? Едно момче... И да се развиваме, да бъдем европейска държава, да даваме пример на децата, да ги обучаваме и те да влизат в това. Благодаря ви. Има представители на полицията, на органите на реда. Полицията пристига.
Някои хора се усъмниха, например социолози, че ако Цветанов напусне и в земята се разприказва, ще стане лошо. Това би било, каза социолога Андрей Райчев, смъртоносно за ГЕРБ. Това сега какво означава? Че двамата толкова добре се познават и такива неща знаят един за друг, че не е за приказване. Аз мисля, че България, а още по-малко ГЕРБ, нямаше да пострада, ако Цветан Цветанов беше овакантил поста на председател на предизборния щаб. Нищо страшно няма да се случи, ако изборите се провеждат честно и почтенно. Пък и много други преди него са живели със самочувствието, че и така държат, нали, структурите или организацията в ръцете си. Аз изпомням, когато мъжката секретарка на Ахмед Доган някак си се самозастреля край хамама в Боянските сараи и малко след това групата или кликата, не знам, която фракцията, която тя е представлявала, се отцепи от ДПС, начало с Касим Дал, втория най-силен тогава човек след Ахмед Доган. Всички говориха, че сега ДПС ще рухне. За съжаление това не стана. Защото Касим Дал държал структурите. Не. Нищо няма да стане. Напротив, България може да проведе най-после едни честни избори, прозрачни избори, без подмяна на протоколи и без диктовката на Меблют Чавушоглу или който и да бил друг турчин в Белия дворец в Анкара. Всъщност от парламента си отива един инструмент на турската политика в България на име Цветан Цветанов. Много хора си задаваха въпроса, например във Фейсбук, той 386 654 лева ли е платил, колкото са вписани в нотариалния акт, което прави по 627 евро на квадратен метър, или само 100 000 лева, които той твърди, че са доплащане. Защото интерес предизвиква обстоятелството, че вместо да продаде двата си апартамента, които е притежавал в същия квартал на своя някогашен подчинен Симеон Велков, той ги е прехвърлил на Артекс в един и същи ден. Артекс ги продава на въпросния Велков. Защо са необходими тези гимнастики? За да се създаде впечатление за реална продажба, предпродажба, нали, апартаментите вървят от ръка на ръка, защото са много хубави, луксозно обзаведени и т.н. Много хора подозират, аз слагам себе си в това число, че тук става дума за фиктивна продажба. Че и двата апартамента в крайна сметка ще се окажат собственост един ден. Я на Цветан Цветанов, я на съпругата му, я на някой от дъщерите му. Очакваме с нетърпение да видим заключенията на прокуратурата, която заведе следствено дело по сигнал на организацията БОЕЦ. Аз обаче искам да уточня следното. Да го знаем предварително, защото спрямо това ще мерим работата на прокуратурата и дали върху нея не е бил оказван натиск от този вече бивш депутат. През януари 2017 година, и то на 21 януари, забележете, това беше последния работен ден на 43-я парламент. Точно тогава в пленарната зала се събират едно 85 души и приемат на второ четене поправка, която е била направена тогава, може би предния ден между първо и второ четене, съгласно която строителната компания Артекс, макар че е изтекал 10-годишния срок на два пъти по 5 години
на нейното строително разрешение за издигането на един 34-етажен небостъргач срещу хотел Маринела, получава нова отсрочка, което и дава възможност веднага да започне и да строи сградата, която не би трябвало да се строи. Нека да видим как изглежда проекта на този небостъргач. Освен това, 4 дни преди да подпише нотариалния акт, този за 385 000 лева, Цветанов е наредил проверка на компанията Артекс, което създава съмнение, дава основание за съмнение, че той по този начин е заплашвал или изнудвал. А най-голямата загадка, според мен, е действителната сума, която е платена. Защото те могат да впишат 386 654 лева в нотариалния акт. Но фактически Цветанов да е дал реалната стойност, която, между другото, надхвърля 1,5 милиона. Само, че тези пари да не са вписани, защото ако се впишат, възниква въпрос откъде ги има Цветанов. Възможно е това да е бил случая и с Цецка Цачева, и Ваня Колева, и Красимир Първанов, и Веселин Бошков, и съдия Гергана Мутафова, която, между другото, е платила най-скъпо. Пак е под пазарните цени, но е два пъти повече, отколкото Цветан Цветанов. Срамота. Приключвам темата с последния представител на изпълнителната власт, който си подаде оставката, замминистъра на енергетиката Красимир Първанов. Познавам работата му от докладите и анализите, които сме правили в 42-я и 43-я парламент за злоупотребите и грабежите в енергетиката. Красимир Първанов, като шеф на Националната електрическа компания, регистрира 5 свои фирми на името на сина си, разбира се. Това са фирми за зелен ток, фотоволтаици и въртоци. И започва да купува, като шеф на НЕК, купува от частните компании на сина си, т.е. от себе си, ток, който върви по 728 лева на мегават час, срещу примерно 44 лева на мегават час от Козлодуи и по 67 лева на мегават час от държавната Марица Исток 2. За да, тъй като България промишлеността беше унищожена, ние вече съвсем не сме такъв консуматор на електрическа енергия, какъвто бяхме 89-та година, България се получава свръхпроизводство на електроенергия. И за да не стане това, те умишлено фалират Марица Исток 2, както и Козлодуи. Козлодуи веднъж в един период работеше с 30% от капацитета си на границата. От 8-те турбини на ТЕЦ Марица Исток 2, 5 биваха спрени, държани спрени, за да може Красимир Първанов и други такива тарикати като него да купуват ток от себе си по 700, даже по едно време беше 820 лева на мегават часа. Да видим другия, Иван Йотов. Той е изпълнителен директор на електроенергийния системен оператор, който казва коя централа, колко ток може да продаде на регулирания и на свободния пазар. Не щеш ли, същия господин Йотов регистрира своя фирма за зелена енергия, като я пише, разбира се, на името на съпругата си, как се казваше, тя Велина. Да, така се казваше и фирмата Вел Солар. Не е единствен. Той е купувал от собствената си съпруга ток по 567 лева. Така показаха телевизионни журналистически разследвания. Разбира се, пак ще кажа, той не е единствен. Да не говорим за някои червени олигарси в енергетиката, какъвто, например, беше Георги и продължава да е Георги Кадиев.
Тук в медиите можете да намерите доста интересни сведения и за Петър Курумбашев, да речем. Сегашния все още е евродепутат. Или пък за Сенка Гаузов, някогашен министър на БСП. Виждате ли защо сме бедни? Виждате ли защо не е конкурентен българския бизнес? Ние издържаме една шайка, която е възседнала българската енергетика. Не бива да пропусна и един друг показателен факт, че след като в 43-я парламент тези и други гешефти на енергийни началници бяха разкрити, и то от специално гласуваната и създадена комисия за грабежите в енергетиката под ръководството на Валери Симеонов, нейната работа завърши с един усъкътен доклад, който се говореше за всичко друго, но не и това, което е било констатирано от комисията. Един доклад, създаден за да лъже обществото, който аз обявих, че ще подпиша с особено мнение. Когато отида да го подпиша, се оказа, че всички останали, дори и тези, които го приветстваха, като Мартин Димитров, например, са го подписали с особено мнение. Оказа се, че и този, който би трябвало да е написал доклада, Валери Симеонов, и той го подписал с особено мнение. Собственият си доклад. Уникален случай в световната парламентарна практика. Поради което, за да се разгранича от тях, аз просто не го подписах. Но след като тези грабежи бяха констатирани, не се мина и колко? 6 месеца, да речем малко повече, и през май 2017 година, веднага след изборите, Валери Симеонов предложи тъкмо Красимир Първанов за заместник министър на енергетиката. Оставям на вашето въображение да решите как стават тия работи. Как така се оправят тези отношения. Нека да приключим тази отблъскваща тема с онова, което министър-председателят заяви, когато презентираше двамата кандидат евродепутати на СДС един ден след като Цветанов се прибра от Съединените щати. Ясно ли е вече кой ще замени господин Цветанов на поста председател на парламентарната група? Ясно ли е кой ще замени Цецка Цачева? И тези оставки според вас решават ли моралния проблем в ГЕРБ? Продължавате ли да имате доверие в тези хора? Шеф на парламентарната група ще бъде Дарико. Дали ще повиши резултата, ще го видим на 27 май. Сега никой не може да каже какво ще се случи. Пулки мисля, че всеки си извади. Аз много така бих искал да видя нотариални тактове на всички съседи в тази сграда, да видим, защото като говорят 2-5 хиляди евро квадратния метър, едно е да обявиш цена такава, друго е да купиш. А иначе за приятелски огън, това е, където вие запитате, това е абсолютна лъжа. И това вече е 100% фалшива новина. Защото през цялото време съм си говорил с колегите, всички сме страдали от този скандал. Не само Вежди Рашидов остана без оставка, трябва ли той да понесе? Вежди Рашидов има фирма за търговия и си купува апартаменти и си ги препродава. Това му е бизнеса на тази фирма. Аз затова считам, че всеки един трябва да си погледне неговата къщичка. Това го говорих и на конференцията на ГЕРБ. Ако не е приятелски огън, кой е неприятелят, който ви обстрелва? Аз винаги съм се плашил от приятели. И затова винаги съм казал, че нямам приятел. Освен мен. Но за да остане ви приятели, той си даде отвод. Така че... Правосъдният министър ще настоява ли шефа на ВКС да разкрие цялата истина около този апартамент и да се разбере как така се облагодетелства? Знаете ли колко ми е важно
момента върви много важен процес геостратегически относно и смет, това е средиземноморския проект за газ от Египет, Кипър, Израел от юг. Колко ни е важно по най-бързия начин интерконектора България-Гърция да се стартира и да почне се строи. Дори да му увеличиме капацитета, защото имаме реален шанс с Балкан, газовия хъб, Балканския поток и Южния газов коридор, да възобновиме на практика това, което беше известност на Буковест, ако си спомня. И това беше голяма грешка тогава на Запада, че го канцелира. И сега, понеже имаме редкия шанс и с двете групи да работиме добре, това е огромен шанс за газов хъб Балкан. Започват новите сондажи в Хан Крум. В един момент България не само, че може да е не 100% независима в доставките на газ, може и да е продавач, може следващите колеги да печелят от това. Една седмица малко ли беше? Лиса иска тебе вкарат, да коментира дали Лозан Панов, дали еди кой. Ние в ГЕРБ понесохме изключително тежък удар. Че турците имат своя агентура в българското правителство, във всичките правителства досега, не само Борисов 3, и че могат да си поръчват не само законодателство, но даже и територии, се вижда от едно странно съвпадение, за което алармира ямбулската медия Радио 999. Използвам случая да изкажа възхищението си от работата на колегите в тази провинциална медия. Трудно е да работиш в провинцията и да бъдеш толкова актуален, колкото са те от една година насам, откакто започна изтреблението на остатъчното българско национално стадо. Случайно се оказва, че земите, които, че териториите, в които кабинета Борисов 3 ще създава временни или кризисни, или както там ги наричат по техния ново говор, лагери за прииждащи мюсюлмани, за презаселването им в България, случайно съвпадат с регионите в Странджа, Хасковско, Ямбулско, където бяха изтребени животните и поминъка на населението унищожен. Да, става дума за замяна, заместване на българското население и прогонването на българското население с ислямско-арабско население. Нека да видим техния видеоклип. Има ли връзка между чумата в Странджа и евентуалното изграждане на още лагери за нелегални мигранти именно там? Този въпрос отдавна си задават много от хората в региона. Имат ли основания тези страхове и притеснения на живеещите в Странджа, след като хиляди животни бяха избити? 2 години и половина, след като 21 000 жители на област Ямбол категорично казаха не на нелегалните мигранти, държавата отново решава да строи фургонни лагери. Такива възнамеряват да има в Елхово, Малко Търново и Любимец. Общият капацитет е за 3000 души, а стойността на обявения търг е за близо 10 милиона лева. Най-големият фургонен лагер планира да е именно в Елхово. Става дума за имот от 27 декара. Там ще се разположат 204 спални контейнера за 1632 души. Вторият по големина лагер за 1088 нелегални ще е в Любимец. Общо 45 контейнера за 280 души ще има в Малко Търново. Новината идва на фона на постоянните обяснения, че мигрантският натиск по границата е нулев, както и решението на парламента България да не приема обратно мигранти. Но за разлика от управляващите, жителите на област Ямбол помнят. 21 000 подписа в подкрепа на иницииране на местния референдум против настаняването на нелегални мигранти бяха събрани в областта. Началото бе дадено на 27 ноември 2016 година в Ямболската зала Диана.
Това беше най-многобройният митинг-концерт до този момент в града, организиран не от партия, а от граждани. С различни процедурни хватки, властимащите неглижираха исканията на техните избиратели и направиха всичко възможно референдум да няма. Няма как да бъдат забравени и стотиците протестиращи в Лесово против мигрантския център в района на бившата застава. Тогава сред протестиращите бяха жители на селото, граждани от Ямболска област и от други населени места. Нека напомним и за протеста в Бояново, който също събра стотици жители на Ямбол, Сливен и Елхово в подкрепа на възрастното население. В селото дойдоха и бивши военни, служили в поделението, в което управниците искаха да изградят бежански център. Обединението на гражданите не им позволи да осъществят намеренията си. Тогавашният вътрешен министър Румяна Бъчварова обяви, че държавата е готова да изгради такива лагери, ако мигрантският натиск се увеличи. Не е забравен и свирепият бунт на нелегалните в Харманли, нападането и раняването на българските полицаи, изгарянето на българското знаме, експулсирането на мигранти, свързани с терористична дейност. Няма как да бъдат забравени и атентатите в Европа. Днес, при ограда за 1,4 милиарда лева, потенциално очакваното запълване на нови 3000 места поражда неразбиране и недоумение. Защо и на кого му трябват хиляди нови места за бежанци? Отворен остава и въпросът, съгласни ли са гражданите с действията на управляващите. За общество, което не може да защити своите деца, няма следващ ден. За него няма бъдеще. За разлика от вас, господа политици, ние няма да предадем страната си, а ще борим за нея. За да има България сега и след нас. Да живее България! Тук сме, за да покажем на всички българи, всички властимащи и кандидати да получат такава, че ние не подкрепяме и не сме против нито една политическа партия и сила. Нашата партия е България. Събрали сме се тук да покажем на политическата мафия, че няма да търпим да предава гласовете ни, които сме дали за тях. Ние няма да спрем с Лесово. Нека всички българи се събудим и да отстояваме правата си. Защото ние сме България. Да живее България! Преди да продължа по-нататък, искам да ви раздам наградите. Гатанката беше какво празнуват на 25 април двете държави, Австралия и Нова Зеландия. Те наричат този празник Денят Анзак. Коя битка празнуват? Естествено, празнуват епичната битка за полуостров Галиполи. Продължила една година. Те са първо двете единствени държави в света, доколкото на мен ми е известно, които имат общ национален празник. И този национален празник, другото уникално нещо е, че той отбелязва поражение, а не победа. In 1915, these beaches at Gallipoli in Turkey were the scene of one of the world's most infamous military disasters, a catastrophe that epitomizes the horrors of World War I. Worst experience, the very worst that the First World War could ever give you. The Gallipoli defeat has been blamed on bungling in London and on the ground. The whole campaign a humiliating failure that Britain has tried to forget. But new analysis suggests the Gallipoli disaster was down to something much more fundamental than bad leadership. Could it be that the whole campaign was lost even before the first soldiers landed? Благодарна съм на господин Ник Барбов или Никола Барбов от Австралия, от град от Пърмънт, което е квартал на Сидни. Много съм щастлива, че ни гледат дори в далечна Австралия. Господин Барбов пише. Първо казва, че отговорът е битката при Галиполи. Живея от 30 години в Сидней, голям почитател съм на Волен Сидеров, Атака, и слушам всички предавания на Алфа с голямо удоволствие, защото споделям възгледите ви на 100%.
Искам също така да благодаря на госпожа Мима Михайлова от Канада, която между другото поставя следния въпрос. Обадих се в посолството на България в Канада, за да питам дали ще има изборна секция в Монреал, където живее и където живеят много българи. Но те още не са получили инструкции от България и за сега нищо не знаят. Промените в изборния кодекс имат ли някаква връзка и ако да, може ли да ги дискутирате в някои от следващите предавания? Непременно ще поканя специалист по изборно законодателство и изборно право, госпожо Михайлова. С благодарност се обръщам също така към нашата редовна зрителка Роза Събева, която е направила дори психологическа характеристика на воюващите страни. Аз искам да пуснем кадри, за да мога на фона на действителните видеофакти да прочета тя какво пише. Трябва да се говори за такива събития, за урок от миналото, макар че е потискащо, хиляди избити за спечелване на някаква война, завоевателна поробваща. Галиполи е град, разположен в източна Турция, в вилая Чанаккале. Галиполската операция е изключително важно сражение през Първата световна война между силите на Антантата и Османската империя, протекло на полуостров Галиполи между 25 април 1915 година и 9 януари 1916 година. Това е началото на кървава и неуспешна кампания срещу Турската империя, която трябвало да я разгроми. В 7-месечните битки са загинали най-много войници от далечния континент през двете световни войни. Героите, на които се пада честа да завладеят Константинопол, защото това е бил плана първоначалния, са доброволци от Австралия и Нова Зеландия, по-известни като ANZAC, австралийски и новозеландски армейски корпус. Младежите, водени от романтични представи за войната, горят от нетърпение да влязат в бойни действия, очаквайки да се завърнат по родните си места като герои. Освен австралийци и новозеландци и французи, в кампанията участват и над 350 000 британци, включително индийци и нюфаундлендци. А всъщност това са войските на Антантата. Те понасят загуби в размер на 150 000 души, а турската страна, макар и победител, понася още по-големи загуби – 250 000 души. Разбира се, по-нататък госпожа Събева ми пише за Мустафа Кемал, наречен доста по 20 години по-късно Ататюрк. Това е действително неговата, той е победителя, това е неговата победа. И благодарение на нея става баща на всички турци. Но големия победен кой е? Големия победен е първия лорд на адмиралтейството, който по-късно ще стане известен като сър Уинстън Чърчил. Всъщност той прави плана за битката и тя се проваля. Искам сега да раздам наградите на госпожа Роза Събева. Подарявам книгата на Ричард Уилкинсън и Кейт Пикет «Патология на неравенството. Защо равенството прави обществата по-силни?» А на господин Ник Барбов от Сидни подарявам този труд на академик Георги Марков, «Голямата война и българският меч над Балканския възел», 914-919 година. Това е втората книга «Разсичането». И двете книги, които подарявам, ние притежаваме благодарение на дарението, което един голям патриот и привърженик на Атака направи на предаването по който на бурята, говоря за господин Николай Николов от Пловдив. А сега си запишете следващата гатанка. Известно е, че основната сграда на Европейския парламент в Страсбург е проектирана по модела на библейската Вавилонска кула, свърталището на богоборчеството и неверието. Тази сграда носи името на една политическа личност. Коя е тя?
И тъй, чие име носи сградата на Европарламента в Страсбург? А. Конрад Аденауер, Б. Робер Шуман, В. Жак Моне или Г. Луиз Вайс? Моля, отговорете на познатите ви адреси okoto@alfatv.bg или okoto@alfatv.mail.bg. Това беше всичко за днес, скъпи зрители. Останете с телевизията на истината. Довиждане до следващата събота.